greatest of victory does not last forever. Play now for free at ImperiaOnline.com. Paradise Center. Fashion Destination. Лесно и бързо получих у дома това, което искам. Цифрова телевизия с HBO и още страхотни HD канали. Нон-стоп забавление на неограничен брой телевизори. Плюс шеметно бърз интернет в синхрон с моите желания и интереси. Всичко е по-цветно и вълнуващо, откакто в дома ми влезе Нет 1. Нет 1 внася усмивка във всеки дом. Най-добрият гейминг лаптоп е Alienware 17 с супер бърз процесор Intel Core i7 4710 HQ и 4 GB видеокарта. Виж на Laptop.bg. Трябват ти само 3 секунди, за да се вдъхновиш и да започнеш. 3, 2, 1. Опитай и Нескафе 3 в 1 с каймак. Тази шапка на мистния е подарък от наш зрител, за което много му благодаря. Ако и на вас ви дойде вдъхновението да правите такива неща, ще ни зарадвате много, ако ги споделяте с нас. Било то под формата на снимки, видеа и така нататък. Така, играта продължава. След броени секунди да чуем дали има някой на телефона. Вие продължавайте да качвате снимки в Инстаграм. Знам, че има много хора, които не спят в момента. Ето го и нашия приятел Rage Against the Machine, който също ни изпраща хубава снимка. Гласувайте и тази, която събере най-много лайкове под формата на сърчица, ще спечели наградата от днес след малко. Кой шуми от другата страна на телефона? Симеон се казвам. Здрасти! Ей, днес много нови зрители, това е прекрасно. Да. Здравей, откъде ни се обаждаш? От Варна. Варна, яко, супер. Как върви лятото там? Днеска не беше много добре времето, ама не че 6. Какво правиш ти? С какво се занимаваш? Барман. Барман, къде? На Златните? По хотели, наляво дясно. По хотели? Яко, супер. Страхотно. Много ми харесва Варна, много обичам Албена специално, курорта Албена и се надявам това лято да имам време да скоча до Варна. Супер. Хайде, приятел, да видим играта. От колко време? Сега преди малко почнах да играя, като се гледах. Значи аз намерих едната горна част на куба, само че не знам как да сложа стълбата, ако можеш пак да върнеш да ми кажеш как се слага. Къде да върна? На стълбата. На стълбата. Какво искаш да видиш там? Как точно слагаш стълбата и аз ще кажа къде да вземем другия част на куба. Втората част на куба, искаш да кажеш? Искаш делка да направим, така ли? Да. Това не се е случило в Мист, но не съм сигурен. Димитър Димитров е направил брутална снимка, която по-скоро би трябвало да бъде изтрита по някакъв начин. Так, много си готин, но просто тази снимка е малко твърде брутална, въпреки че ни показваш какво правиш точно в момента. Не са такива кадри тук за нашия канал. Така, я да видим сега, в Twitch какво мислят, защото обикновено тук в Мис се обаждат зрители, които сами решават загадките, ти ни предлагаш някаква сделка. Тоест ти играеш успоредно с нас, не знам как да реагираме. Не е имало такава ситуация. Добре, да виж какво. Аз ще ти кажа как да отвориш стълбата, обаче оставяме на друг зрител да намери къде е другата част на куба. Но ти вече си намерил горната част на куба, така ли? Да. Много яко. Изкушаваш ме много, между другото, но понеже си готин, ще ти кажа, че стълбата трябва да я погледнеш отблизо и да я откопчаеш и тогава да я вдигнеш.
Разбираш ли? Като откачаш, Добре. я дърпаш нагоре и тогава я слагаш горе. Там. Добре. Много си готин, чакаме те отново да се обадиш. Мерси, чао, Чао, чао. чао за сега. Снимките са в Инстаграм. Да, на Митака, не знам дали можем. Той е много готин и ни е много близък наш приятел, но не бива да има такива неща, защото влизат там и по-малки деца и така нататък. Порното си е порно. Така, телефона 0879-545-879 е... Ало, здрасти. Здрасти! Кой е? Влади Влади? от Варна. Друг приятел от Варна. Супер! Влади, какво Да. правиш? Защо не спиш? Преди малко се прибрах от работа. Така. И сега малко ще порелаксираш с нас, Да, като да. ти се доспи. Страхотно. Какво работи до сега? Работя в една американска компания. Ти си на тяхното време, нали? Да. Честито, супер. Добре, че го има предаването като нашето, да има кой да те посрещне от дома, нали? Да. Супер. Така, не знам докъде, от кога следиш играта, но имаш ли някаква идея тук какво да правим? Искам да погледнем книгата, ако може. Да, добре. Така. Само секунда, че гледам пред Hitbox. Хитбокс е добре, там няма много дилей. Има... Така, искам да погледнем този символ, който отключихме от дясната страна. Символ? На цифрите, които бяха. Така. Искаш да видиш самия символ, добре? Да, защото той спомена, че го е виждал някъде върху самата машина. Да. Той каза, този символ ми е познат от някъде. Така, има ли някаква активност върху него? Не. Добре. Другото, което забелязвам от известно време е, че в книгата е имал пистолет. Така. Можем ли да погледнем вътре в самата книга? Разбира се. Много се радвам, че го забеляза това нещо. Мисля, че от горната страна имаше някаква активност. Браво! От кога чакам някой да забележи? Аз Няколко пъти посочи върху него. Абсолютно, така на бързичко. Да, ако може да погледнем. Само, че тя ни отпраща към цифрите. Жалко. Я да видим само. Явно тази активност е... Ето я тук. Явно за отваряне на самия пъзел. Аз мислих, че ще се отвори някакво двойно дъно. Добре. Забелязах, че когато оглеждаме някой елемент от близко, Да, имаме възможност за допълнително оглеждане и завъртане на камерата. абсолютно, да. При всеки предмет. Може ли да се качим горе Да. при самата мивка? Да. Искам нещо да погледна. Добре. Веднага отиваме при мивката. Вече сме там. Така. Така, имаме ли възможност да я завъртим и да огледаме? Да. Долу при тръбите имаме ли някакви опции, някаква активност или долу на самия сифон, отдолу под мивката? На самите тръби дръпнахме тук тази ръчка и по този начин пуснахме водата към мивката. Ето сега натискаме бутона и всъщност това е, което открихме до момента. Играта става доста интересна. Пистолети, счупени огледала, заключени кабини. Така е. Обаче къде е другата част от куба? Да. Може ли да погледнем шкафовите пак? Тук, които са между двете легла. Да. Да, от близко, ако може да ги погледнем. Така. Тук горе намерихме картата. Да, може ли да завъртим камерата отдолу, ляво да погледнем?
евентуално за някаква активност максимално вляво или вдясно. Нямаме. Даже дори не можем да затворим вече вратите. Може ли да завъртиш за малко по средата? Да. Виждам нещо над дясното шкафче. Можеш ли да завъртиш, за да се види от дясно? Отгоре. Дясно отгоре. Да, смъкни малко. Браво, приятелю! Най-сетне! Така. Само секунда, че аз не виждам какво се случва. Намерихме каска горе и открихме нова част от дневника. Веласкес, Рандълс и други. Всички са мъртви. Атаката ни изненада абсолютно тотално. И племето Хунапус не ни остави никакъв шанс. За щастие, аз успях да се промъкна долу в лаборатория номер 2 със своя стар револвер. Ще се скрия на върха на планината с надеждата, че страха на племето Хунапус от това място ще ги държи надалече. Явно те се страхуват от планината. Той е избягал там. Така, сега имаме тук още един предмет. Нов. Ето тази каска. Каска, липсващ пистолет. Окей. Някаква активност върху самата каска? Не. Значи трябва да я ползваме. Ползвай я със здраве. Така. Окей, долу имаше на самата машина някакъв контейнер. Така. Ако пуснем от тук водата, Да. тя дали слиза додолу до самата машина? Няма. Не. Добре, окей. Евентуално да ползваме каската като чаша. Ама разбира се. Сега напълнихме вече с вода. Чудесно, ами да бягаме долу. Яко. Да, ако може да слезем додолу. Вече сме долу. Така. И да излеем водата. Къде да излеем? В машината, ако може. Ма разбира се, В че може. контейнера. Ма разбира се, че може. Чудесно. Лесно е да се работи с теб. И с теб е много лесно да се работи. Охо! Виж колко бързо падат преградите. Така, панела, ето го. Така, Оп, чудесно. пъзълче. Значи, ясно е, че тук можем да местим тези парченца наляво, надясно, нагоре, надолу. Така, един път наляво. Така. Секунда, че при мен е малко по-бавно. Така, още веднъж наляво. Добре. Така. Един път надясно. Кое е надясно? Горното или... Значи този, който е от най-вдясно символа. Най-вдясно отгоре. Отдолу нагоре втория. Отдолу нагоре. Така. Един път надясно. Добре. Аз мислих, че и тия горе... Да, извинявай, аз нещо изключих. Така. Сега на къде? Така, веднъж надолу. Добре. Два пъти надолу.
2 пъти надолу. Кое обаче? Най-дясно? Всеки един по... Значи, този, който е най-отдясно, правят надолу веднъж. Да, и другия надолу. Добре? Да. Ясно. Схванах ти начина на мислене. Хайде, сега ще е по-лесно. Това ли имаш предвид? Да. Добре. Още горните два са по една позиция надолу. Не. Този, който е в средата, нагоре. Този, който е в средата, искаш да го върнем нагоре. Да, да. Така. И другите два надолу, така ли? Да. Така. Само секунда, че е малко по-бавно при мен. Така, сега този, който е най-горе в средата надясно. Още един път. И синия нагоре. Още един път на къде? Надясно? Не, синият нагоре, просто при мен има забавяне. Готово. Така. Решихме загадката. Ами сега. Окей, така, отвори се отдясно някакво панел. Може ли да погледнем? Разбира се. Това май е другата част от куба. Абсолютно. Взехме я, вече е при нас. Окей, чудесно. Да. Ако можем да я изсъединим. Добре. Тук не можем така да ги комбинираме. Да я огледаме евентуално. Да. Така. Добре. Окей. Има някакви като зарчета отгоре. Можем ли да се опитаме да отидем при червения бутон в другата стая, да сложим двете части? Разбира се, че можем. Даже е желателно. Така. Просто не бях сигурен дали ще ни позволи две действия едно след друго да направим. Така. И искаш тук какво да пробваме? В другата стая, да. Да. Само секунда. Вече сме там. При червения бутон, да. Да. Да сложим първо долната част, която е тази отляво. Не става. И другата. И другата не става. Защо? Не можем ли да ги комбинираме? Може би трябва да ги комбинираме по друг начин. Ето така става. Момент само. Момент. Тук също имаме малка загадка. Не точно. Не точно, защото може би само трябва да ги натиснем, но не става. Трябва да ги напаснем. Да. Долната част не се върти, но горната се върти. Хубаво да е. Тук можем да я завъртим само в 4 възможни степени. Завърти веднъж надясно по часовника. Да, готово. И сега вече слагаме куба тук. Чудесно. Okay. Вау, отвори се огромна врата. Дали това е пътя навън към острова? Излизаме ли? Да, все още не го виждам, но определен. Изобщо не е пътя навън към острова. Продължаваме да сме в този брутален затвор. Така, мисля, че това е маската, която взяхме по-отрано. Да се опитаме да говорим с нея.
Софи, внимавай, не слушай, той ще те, както и другите. Тя заеква малко. Можем да я питаме за какво да внимаваме или можем да я накараме да повтори. Тя говори много странно, така на пресекулки. Ами да попитаме за какво да внимава. От какво да внимавам? Нищо не разбирам. Човека, който не е... Софи... Човека, който не е еди какво си. И сега тук можем да попитаме явно компютъра, вярваш ли ми сега? Знам, че ме чуваш. Вярваш ли ми сега на база на предния разговор с компютъра, в който ние му казахме, че сме видели една жена, пък той ни убеждаваше, че няма такова нещо. Вярваш ли ми сега? Или първото. Вярваш ли ми сега? И сега вярваш ли ми, като ти казвам, че не съм сам? Боя се, че си сам, обект 13. Всичко това е неочаквано. Коя беше тази жена? Прилича на Софи. Но това е невъзможно. Софи е мъртва. Софи? Знаех някой с това име в един друг живот. Тя жена ли ти беше? Съпруга ли ти беше? Никога нямахме възможността да се оженим. Какво имаш предвид? Резюм, да продължим или да му кажем? Да не му казваме или да му кажем? Ами да продължим, резюм. Нека да му кажем, нека. Сори. Нямахме време да се оженим заради един маняк, който я уби. Закъснях 20 минути за срещата и тези 20 минути бяха пропастта между мен и нея на 14 ноември 2006 година, преди 8 години. От тогава аз се заключих в своите изследователски мисии, моите сънища, всичко. Търсех кораж да се присъединя към нея. Мислех си, че съм намерил коража най-сетне, но в крайна сметка се озовах тук. Съжалявам, обект 13. Много, много съжалявам. Значи той заради това се е самоубил, защото е искал да отиде при нея. При неговата приятелка Софи. А дали се е самоубил и дали в момента това, което му се случва е реалност или е някъде заключен в сънищата, не се знае, но играта започна с това как той потъва с една кола в езерото. Ето, че сме тук отново пред някакъв пулт с копчета и всякакви джаджи. Окей, тези случаи, които са отгоре, можем ли да ги пипаме? Виждам, че има някакви като за налягане циферблати. Можем, но всеки един от тях се връща обратно в позицията, в която е бил. Окей, отдясно виждам някакво като плоча или табло. Имаме ли някаква активност в него? Ами... В момента не, може би... Я да видим само да се отдръпнем лекичко. Ето тук най-вероятно. Да. Да, обаче... Може би трябва да направим нещо, за да го отворим. Най-вероятно. Окей, да погледнем от лявата част. Там, където бяха другите елементи. Има някакви зелени бутони. Да. Или ламп. Нямаме активност върху тях. Окей. Все едно няма захранване, виж ли? Ами не знам какво стана, но тръгнах да си игра с лявата ръчка и взе, че се отвори тук този панел. Защо?
Аз като Нора днес подсказах без да искам. Може ли да го видим отблизо? Да. Може би просто трябваше да регистрираме панела и тогава... Нямам идея. Така. Хайде да видим. Секунда. 25 квадрата. Изглежда тук ще е Така. по-сложно. Натисни примерно някой производен, Добре. който свети. Натиснах. Угасва ли, понеже при мен по-бавно. Преместват се по някакъв начин. Тук ще играеме диско танци. Така. Може ли да натиснем най-горе вдясно? Да, готово. Окей, мисля, че трябва да погледаме в стаята преди да се насочим към този пъзел, защото нямаме никаква идея в момента. Имаше един подобен пъзел по-рано в играта, но ще го търсим малко по-късно. Сега къде? Ами ако може да се отдръпнем от таблото. Да, вече сме Така. долу даже. Така, в средата има нещо като врата. Този символ, който го имаше и на машината с налягане, Точно за така. охлаждане. Точно така. Точно от среща. Да. Има ли някаква активност върху вратата? Не. Момент, извинявай. Не, няма активност върху вратата, но има активност върху... всъщност, да. Ето е тук. Тук сме малко по-близо до вратата и от лявата страна има нещо, но не мога да разбера какво е. Съндък ли? Може ли да ползваме ключа, изглежда като гайка? На това, което е по средата. Да. Така. Супер. Вътре има някакви запчати колела, които могат да се въртят. Те са 3 и едно малко тук, свързано с най-близкото до екрана. Окей, да пробваме най-близкото да завъртим. Това, което е в дъното, без което не е запчатано, Нямаме. можем ли да го въртим? Не. Може би трябва да подадем някакво електричество за тази машина. Възможно е. Ами, добре, аз мисля до тук да приключа. Изключително интересна игра. Да, много и ти си изключително добър играч. Благодаря ти за включването. Моля те, пиши на Winners at Next TV имената си, телефон и адрес да ти изпратим награда през седмицата. Много благодаря, изключително радвам се, чувам с тебе. Споделено От ММВ изгледам. Верно ли бе? Да, изключително. Много приятно ми беше. И на мене, дано да не си изпуснал материала за Shivers, защото той беше посветен именно на всички, които помнят времената от ММ. По-рано, ако си го пропуснал, гледай повторението на предаването или в Twitch TV стрима. Много се надявам пак да се чуем. Да, определено. Супер. Страхотно. Чао. Чао за сега. Така, аз мисля, че идва време за едни бързи реклами. Продължаваме след това. Часа е 3:30, имаме още половин час време. Не заспивайте, останете будни, аз сега ще проверя какво става в Инстаграм, хаштага там е NextTV България и до 4 без 10 може да изпращате снимки, на които да показвате какво правите докато гледате NextTV. Може да снимате краката с чорапите си или да се снимате докато сте ги накиснали в леген или не знам какво правите в момента, но предполагам, че биха могли да се появят още много интересни снимки. Гласувайте за тях и снимката, която получи най-много лайкове под формата на сърчица в Инстаграм с хаштаг NextTV България, ще получи наградата от Несле. Реклами след малко Мист продължава в последната си фаза.